чувал си вече хиляди пъти, че трябва да си уверен, за да те харесат момичетата. И ти отиваш там и послушаш този съвет, въпреки че имаш синдром на невидимите мускули. Отиваш там и се правиш много уверен и много забавен около хора. И ти се чудиш какво се случва, защото никой не ти обръща внимание. И сещаш за ония съвет, ония рандом маняк в TikTok, че трябва да й гледаш в очите, защото това демонстрира сила и мъжественост. И това ти е проблема, братле. Трябва да спреш да се концентрираш върху тази увереност, за която ти говорят навсякъде, и да започнеш да мислиш и да тренираш повече това, за което ще говоря сега. И сега сигурно ще си кажеш, нали трябва да сме по-добри с момичета, да сме по-уверени, нали така ни казват навсякъде. Нали трябва да задържаме очен контакт и така нататък. Братле, ти знаеш ли какво е изобщо увереност? Увереността е продукта на твоите действия. Ако тази сутрин станеш в 10 часа и отидеш си чешеш топките до 2 часа на видеоигри и да ядеш лайна цял ден и излезеш накрая с приятели и виж момиче, ти ще си е така. Буквално няма да имаш абсолютно никаква увереност, защото ти знаеш вътрешно, че ти не заслужаваш това момиче, защото ти цял ден си бил като пълен лайнар и си бил пълна шматка цял ден. Разбираш ли? Представи си друг сценарий. Ставаш сутринта в 6 часа, без да се успиваш, отиваш, хвърляш една тренировка като животно с тежести и отиваш да бягаш 2 км навънка в студа и отиваш на училище. Ядеш хубава храна, не ядеш баничките, които са за училището, не отиваш да се тъпчеш с тъпи лайна и с фанти, с глупости, отказваш чипса на приятеля ти, който ти го вре в лицето, въпреки че много обичаш, ама го отказваш. Ще усетиш веднага промяната, как си по-общителен, как говориш с повече хора, как си по-уверен. Тялото ти дава толкова увереност и тестостерон, колкото заслужаваш. Няма ти даде повече или по-малко. Точно толкова, колкото ти трябва. Но има нещо за увереността, което пак най-вероятно разбираш погрешно. И това е, че увереността е да имаш този big dick energy. Седиш като гигачат, си се отворил целия и говориш с момичета около тебе и си някакъв много корав. Разбираш ли? Обаче увереността не е точно това. Това е много плитко. Сега ще обясня какво е точно увереността. Да знаеш, че си способен. Не да си способен, а да знаеш, че си способен. Представи си една река, която може би можеш да прескочиш, но не знаеш. Изглежда съвсем нормална река, която не е невъзможно за прескачане, но ти не си сигурен, не си уверен в способностите си. Представи си друг сценарий, в който ти си прескачал вече много реки. Много реки са минали между твоите крака и вече знаеш как се прескачат реки буквално. И виждаш тази река през тебе и просто я прескачаш, като G. Въпреки че и в двата сценария си имал еднакви физически способности, в единия се пребиваш и се отдавяш, а в другия прескачаш. Трябва да се постараеш малко за тази така мечтана увереност. Тя няма да ти падне от небето. Трябва да отидеш с тези две ръце, да създадеш, да направиш нещо, да покориш, да превземеш. Чувстваш, че си създал и си направил нещо като един мъж. Защото Бог не ти е дал тези две ръце да си бъркаш газа с тях и да си биеш маламашки, да цъкаш по клавиатурата. Бог ти ги е дал да създаваш, да твориш, да превземаш, да отидеш да се почувстваш като човек. И тогава вече самата увереност ще дойде от теб. Ти сам, без дори да се опитваш, без дори да мислиш за нея. Пак се връщаме в началото. Не трябва да мислиш за нея. Трябва да твориш, да създаваш и тя сама ще дойде от само себе си. Ти ще си я заслужил и тя ще падне. Тялото ти дава точно толкова, колкото заслужаваш. Тестостерон ли е, хормони ли са, мускули ли са, каквото и да е. Също може да го фейкнеш, което е странно, и може да се получи, което е още по-странното. Представи си, че аз се правя на милионер и имам увереността на милионера, имам тази енергия. Говоря го с тяло, че съм милионер и че съм повече от тебе. Хората, които са над мен, класата, които са над мен, са по-добри от мен, си кажа, че съм пълна шматка и се скрия някъде. Обикновено хората, които аз искам да съм около тях, и също ще ми кажа да слея на земята. Обаче има тапанари, идиоти, шматки и всякакви други индивиди, които ще ми повярват. Обаче аз такива приятели ли искам? Какво ще спечеля от тези оттайки, от тези отрепки на обществото, които нищо не могат да правят, освен да консумират и да си бъркат в газа? Какво ще спечеля от тези тапанари? Няма да спечелиш нищо, ще проработи това фейкване, ама няма ти хареса. И всичко ще излезе на яве след време. Нека обобщим набързо. Увереността е продукт на действията ти, на нищо друго. Ако си шматка и нищо не правиш по цял ден, няма да имаш никаква увереност. Обаче, ако станеш сутринта, както казах, в 6 часа и отидеш направиш една тренировка и бягаш 2 км, като отидеш на училище, ще си е така. Просто. Увереността не е да стоиш така като някакъв пимпия с някакъв много кораф и да говориш с момичетата, като сякаш си им баща. Увереността е да знаеш, че си способен, да имаш информацията, че мога да направиш нещо, че мога да прескочиш тая река. Ти ще прескочиш. Ако нямаш увереността, няма да я прескочиш.
Като за накрая на видеото ти пожелавам този ден да ти е супер неприятен и супер отвратителен, да е изпълнен с болка и страдание, защото както знаем, болката те прави по-силен и по-дисциплиниран. Това от мене и стой здрав, Мършо!